Тази прословута данъчна реформа, която коментираме вече почти цяла година, най-накрая почна вече така да добива реални очертания. Основните постижения са, както винаги, намаляване на корпоративния данък, както и на лихвите на данъците за физически лица. Корпоративният данък ще бъде 20%, като данъка за репатриране на средства, т.е. коментирали сме много пъти, над 1 трилион долара има по сметки, които са извън щатите на големи технологични гиганти, като Apple, Facebook, Google скандала в Европа или пък с Ирландия, всички го помним. Тези средства ще се върнат при данъчно облагане от 25%, нещо, което при една среща на ръководителите на тези технологични компании с президента Обама, ако си помниш, те тогава молиха за такава ставка, за да могат да ги приберат тези средства обратно в щатите, но отказа на администрацията на Обама тогава усуети тези намерения. След това, нали, самия Тръмп ги прие? След това Тръмп ги прие в началото на мандата си, където изслуша тяхните тревоги относно, ако спомнеш тогава, мигрантския закон. Като цяло той се опитва да поддържа така една по-про-бизнес позиция с близък контакт с бизнеса. Беше говорихме в началото, че пазарите не реагираха кой знае колко оптимистично, обаче има различни котировки. Е много важна котировката и настроението на малкия и средния бизнес. Първо трябва да кажем, че освен тази прословута данъчна реформа, днескашното изказване започна с сваляне на доста от регулациите, които сме свидетели. Така че ако трябва да ги разделим подсекторно, специално в днешната сесия, която стартира, водещи бяха технологичните компании и естествено от последните няколко дена след изказването на госпожа Йелан, която в началото на седмицата коментира, че Федералния резерв вече няма толкова да се акцентрира върху инфлацията, поради простата причина, че безработицата е прекалено ниска доста дълго време и тяхните опасения са за последваща инфлация, която ще бъде по-висока. Те ще продължат стабилен темп да увеличават лихвите и това даде голям стимул за банковите акции. Но това, което е най-интересно е, че понеже след като представянето на тези данъчни планове, той беше обвинен от опозицията, съответно, че както всяка друга опозиция, че те ще бъдат облагодетелствани най-богатата класа, поради простата причина, че има три ставки за данъци на физическите лица, като най-високата пада на 35%. Може би това беше тяхния кост. Да, обаче мисля, че излезе едно изказване, че може би ще има една скала за супер, за свръх богатите. Виж, ти знаеш, че първо тази рамка, която той обяви, трябва да бъде продадена, грубо казано, в републиканската страна, които пък след това да обидат и някои демократи, за да го осъзнат. Да, така че при всички случаи ще имаме промени, но това, което каза най-силно влияние като борсови в индекс, това беше върху Russell 2000, което е индекс лидящ по-малките и средни компании в щатите, което може би е антипод на тезата на демократите, че по този начин ще се облагодетелстват най-богатите. При всички случаи вълнуваща седмица, още повече, че в средата на седмица се излязоха и ревизираните данни за брутния вътрешен продукт на щатите. Само за секунда. 5800 трилиона ще струва това според... Не, малко над 5 трилиона. Това са първоначалните цифри. Да, над 5 трилиона долара ще струва тази данъчна реформа на Тръмп. Въпросът е откъде ще дойде тези пари, след като е ясно, че Обама Кейр едва ли ще бъде отменена. Мнучин или някой друг казва, че тя ще се самофинансира, точно защото той от ръста и новите данъци ще успее да напълне това тази дупка. Това е негово изказване. Това е негово изказване. Само да продължа мисълта ти. Той изкара две причини. Първата и основната, разбира се, тази, която ти спомена. А втората е, че те ще унищожат така наречените данъчни вратички, които доста от компаниите са използвали с новия закон, което ги кара да имат увереността, че получат повече данъчни постъпления. Ами, това е една стара икономическа теория, която, така, знаеш, сблъска ляво-дясно. Той най-вече според мен е инспириран от това, което се случва в икономиката, е, че при по-ниски данъци се повишава икономическата активност. Аз лично споделям това виждане. Убеден съм, че има професори, които или икономисти, които пледират за по-висока данъчна ставка, за да може държавата да се погрижи за всичките, но аз не вярвам това. Същия дебат в момента върви във Франция, където се приема и обсъжда в момента проекто бюджета за следващата година. Обвиняват Макрон, че това е бюджета на богатите. Той пък каза, че облагаме яхта, на което му отговориха, че те са винаги на лизинг и така нататък. Какво става на острова? Какви са данните? И след това ще говорим за Меркел Макрон.
Ами, само да продължа, понеже спомена Макрон, видях, че освен облагането на пенсионери, ще има облагане на финансовите транзакции, т.е. отново беше повдигнат този въпрос, така че очевидно в него защита, той просто ще обложи всички, нали? Няма богати и бедни. Що се касае до острова, първо искам да се върна пак малко в щатите, защото ръста на БВП-то през второто тримесечие е 3,1%, който такъв ръст гони самата администрация на Тръмп на годишна база. За съжаление, че понеже първо тримесечие беше по-нисък, на годишна база той е 2,1, но все пак имаме до края на годината още време. Това, тези три неща, заедно с изказването на Джанет Йелен, давах стимул на борсите, включително на долара. В Англия това, което излезе през тази седмица, за съжаление, не беше толкова оптимистично. Там също излязоха данните за брутния вътрешен продукт за второто тримесечие, който показва най-слаб ръст от доста време насам. Очакваният ръст беше 1,7, но за съжаление той е 1,5, като частта на услугите прави най-малък принос. Тоест, нещо, което винаги сме коментирали за острова, като силата на икономиката, сектора на услугите, то очевидно преживява някаква слабост. А и другото, което на мен силно впечатление ми направи, може би тази седмица трябва да я отделим на банкерите. Първо Джанет Йелен, която каза, че няма да се вторачва толкова в инфлацията, и второ Карни, който е гуверньор на Английска централна банка, направи изказване, в който каза, че Английската централна банка наистина ще почне да повишава лихвите в краткосрочен план, но това, което той за първи път спомена и може би толкова по-ясно му беше посланието този път, е, че Английската централна банка с нейните мерки и с нейния инструментариум не може да отговори на проблемите, които ни Брексит предизвика. Тоест той може да така да направи условията по-поносими, но това, което се задава пред английската икономика, не е в неговите сили. Да направим такава връзка. Йелен, Карни, Драги, Мавродиев. То друго няма какво да е. Ами, за съжаление, първо това, което мога да кажа за нашия български представител, че нали, с прескърбие... Шеф на държавната банка. Да, с прескърбие ще съобщат, че първо той не е от това академично ниво, което нали, и професионално, ако щеш, което изредихме с неговите колеги, и това е огромна разлика. Но пък в негова защита мога да кажа, че в наша страна той е повсеместно. Помниш колко път, колко време се мъчихме да запомним името на господина, на който е министър на икономиката. Очевидно, нашите политици има какво да учат от своите западни колеги, защото коментирахме в студиото си, че без значение дали демократи или републиканци идват на власт в щатите, обикновено финансовия министър идва от банкерските среди, обикновено той е с 40 годишен стаж и безупречно име. Ако слагаме шеф на Федералния резерв, той или ще бъде Бернанки, който е професор, или Джанет Йелен, която също има академично минало. Той е утвърден специалист, нещо, което много, много ми липсва в България. Обикновено слагаме някакъв човек, който ние се молим той да не стане. Най-добрият човек е Мавродиев. Това е. Аз не знам от коя банка първо идва той. Каква банка? Това го казах, за да намекна, че не мога да го приравна. Остави сега. Въпросът е какъв сигнал дава България с това? В крайна сметка и неговия мандат ще мине. Но ние искаме ERM2, искаме евро, искаме инвестиции и има като знак Мавродиев. Виж, аз мисля, че проблемът е малко по-дълбок. И то е, че ние сме сравнително малка държава, колкото и се кичим с 1300 години, ако трябва да гледаме като институция и като икономика, ние се развиваме от 27 години. Въпреки всичко, през тези 27 години ние започваме да пътуваме по света и няма как ние да сравняваме с Сиера Леоне, естествено, че сравняваме с Германия. Тоест, ние искаме да стигнем там и обществото ни да бъде по същия начин отредено, както е в нормалния бял свят. С такива мерки това няма да се случи. Още повече, че с предишния си гост, вие коментирахте точно отказа от реформи. Брутният вътрешен продукт, с който толкова много се гордеем като нация, първо трябва да е ясно, че той е двучастния сектор. Нали, ако говорим за държавно производство или държавни фактори, фабрики, извинявай, единственото, което се сещаме, пак темата, която коментирахте, опита с Дунарит, ВМЗ, Сопот, ЕМКО, този вълшебен триъгълник, който дори не ми се коментира. Разбрах, че при Дунарит е проблем, че собственик е офшорка, при Булгартабак не е. Очевидно няма правила, които да са еднакви за всички. А пък историята и това, което сме учили за хубавата икономика, за силната икономика, показва, че когато фирмите и икономическите агенти нямат равни права, обикновено нещата не се получават. И мисля, че това го показват привлечените чужди инвестиции, които са 5 пъти по-малко тази година.